Така, кажи моето момиче сега как се казваш, представи се и какво ще ни прочетеш. Аз съм Виктория Василева Енкина и ще прочета стихотворението, което сама го съчиних в компютър. Страхотно, слушаме те. Компютър. Компютър имам аз. Да се хванем ли на бас? Супер е, нали? Има весели игри. Времето лети, лети. Аз играя си игри. Сетих се обаче. Забравих домашната майче. Седнах час за час. Написах задачите у нас. В училище учителката каза: браво, че задачата показа. Върнах се от училище вечер. Не седнах на компютъра вече. Пулка от вчерашния ден взех си аз. Проумях, че с тези игри не съм подготвила уроките, нали? Браво, страхотно е. Страхотно, браво.